Здравейте, аз съм Родото и днес, 23 октомври, ще ви покажа новата част от рубриката ми комикси, в който ще разглеждаме комиксът Живите мъртви. Първо издание на български, наблягам на български, защото това го чаках принципно от началото, защото аз гледам сезон 1, епизод 1, така че това е много хубаво нещо според мен. Цената му е много добра, оригиналния комикс, като завезате, просто преведен на български. Направен от Робърт Кънинgham и Тони Мур. Така, това е първото издание, което е пилот на версия на този сорт, направен от Artline Studios. Цената му е 4 лева, от лавка го намерих, взех го последния. Малко се забавих, защото разбрах късно за комикса. Тук е историята на филма като цяло. Малко сме се забавили, защото сега в момента сме почти на 7-ми сезон, но реално добре, че го има. Тук си забелязвате нещата. Така нататък и така нататък. Копирайтовете, правата и живите мъртви най-важното. Ето, да зумнем така. Въведението, което е как обяснява как Робърт Кънинgham обяснява откъде му дошло на къл за живите мъртви, че искал да направи по-хубави филми, отколкото е Дондевките по кината и така нататък. И започваме с историята. Така, забелязвате тук, както в началото на епизод 1, Рик, нали знаете, Рик Гримс, той си е шериф. Това принципно е Рик. А това, любимата му дружка Шейн, в престрелката от избягалите затворници. Тук малко историята са скъсили, но все едно, Рик бива пострелян и така нататък. След това се събужда в болницата и се мъчи да излезе от стаята. Взима си дрехите от шкафа, макар че във филма не мисля, че го имаше, защото съм го гледал няколко пъти. Търси в коридора и си мисли, че всички се взели в обедна почивка. Но докато отваря и гледа зомби на вратата, принципно това го нямаше във филма. Пада принципно тук и вижда това и вика помощ. Някой да го помогне и така нататък. И тук стигаме до хитовата врата, зад която има много зомбита. Принципно, което се показват ръката, е така едно пръще, така мазано пръще, но тук той изцяло отваря вратата и вижда вътре, което във филма го нямаше. И хубави мамини обувци. Те го забелязват, поглед го, падат по стъпалата, което падането по стъпалата го нямаше и чупат главата на това зомби. След това тук чупенето на главата и тук Рик се измъква и не ми става интересно, той слиза надолу, добре, слиза надолу и намира врата и се измъква. Принципно във филма няма тая част с колата, където се крие, принципно болницата, как забравяте тук, добре са наблегнали на името, защото името е точно. Принципно болницата тук е обградена от танкове и военните, които са вардили някъде около седмица, може би месец и след това всичко се е разрушило, защото зомбите са били твърде много за овладяване. И в двора на болницата принципно трябваше да има трупове, как са ги пострелвали накрая. Но не. И така нататък. И така. Тук вижда прочутото колело и момиченцето, принципно, което е момиче зомби, което е паднал от колелото, тук се възмущава Рик. Ето. Принципно очаквах комикса да е цветен, но не е цветен. Рик се възмущава и така нататък. Взима и колелото, пада, възмутен пак, разреван, разчувстван и така продължаваме нататък. Стига до къщата си там, където си мисли, че намери Лори и Карл, но реално не я намира. Намира никой вътре, вижда, че е празно и няма никой. И вижда, че къщата е опразнена, нямало никой, дрехите са взети всичко. И накрая хляс! Кой го удря с лопатата по врата? Но... Хлюс! Доста добре са го почертали това. Нататък ще пусна кой е този. Вика на баща си момченцето. Кое е момченцето? Детето на Морган, принципно
което е убито от майка му, която била зомби, това нататък ще стане ясно. Принципно тук в комикса го няма, а принципно трябва да го има. По-точно в трети сезон ще го има, където Морган се появява и обяснява на Рик какво е станало с него. Така, нека продължаваме с историята. Така, чуди се какво става тук. Добре, как го хаосват, Рик се събужда след времето, покамват го на вечеря, Рик го пита какво ставало навън и за какво го хаосва по главата. Тук започва въпроса какво е станало, какво е станало, че по-големите градове са били уж по-запазени и военните са препоръчвали хората се изнизват към по-големите градове, където в Фира става ясно, че, което е предисторията на живите мъртви, Fear the Walking Dead, там има лагери, където хората са с една дума запазени от военните, но накрая нещата се объркат. Добре, тук принципно трябваше да има майката на момченцето, но принципно момчето се казва Дуейн. Трябваше да има майка му, която станала зомби, която чукала всяка вечер на прозорец и накрая трябваше да простреля Морган, но не може и след няколко дни по някакъв си мистериозен метод, по някакъв си мистериозен начин момченцето отваря на майка си и било хапвано от зомби. От майка си. Това е the fuck. Добре, продължаваме нататък, където отидат в полицейския участък. Отидат в полицейския участък, виждат, че нямало никой и че Морган, който трябвало да вземе, трябвало да го върне. Добре. Продължаваме нататък, това не е много интересна част. Тук където отидат в хранилището с оръжията, тук забелязвате. След това патроните, че трябва да си ги поделят, че да вземат по една. Момченцето иска по-точно Дуейн, иска от баща си Морган пушката, но защото уж било голямо, но реално не е. Че имал достатъчно патрони за двама им. След това, че тук, че да си поделят колата, че Рик трябва да отиде до Атланта. Атланта, който е столицата на щата Джорджия в Америка. Продължаваме нататък. Че неговата кола била пак хубава, но по-хубава от колата на Рик била по-хубава от неговата, но колата на Морган ще да пак да му свърши работа. Но в този момент идва едно зомби, което принципно във филма е някакъв колега на Рик, който той го познава, но не става така. И там принципно го претрепваха, ако не бъркам. Тук Морган му казва да не си хаби амунициите, че сигурно ще да му трябват. И след това Рик изпраща Морган, те си тръгват, Рик затваря, Рик също си тръгва, продължава нататък и прострела момиченцето в главата, за да даде мърси, справедливост или буквален превод, не съм сигурен как беше, защото Generation беше така. Хлосва по-точно е пострела в главата, Рик пак се просълзява и така свърши епизода. И да очакваме следващия месец втора част от комикса Живите мъртви, която аз с голям кеф ще очаквам тази част. И на задната корица Неган, което реално 24 октомври е утре, където ще видим кой Неган претрепва. Има много неща, но за принципно за нетърпеливите хора Fox Studios и Fox като цяло казаха, че за нетърпеливите хора в 4:30 сутринта на 23-ти, демек сутринта на понеделник от 4:30, ще се излъчва предпремиерно по Fox филма за нетърпеливите хора. Така че аз се надявам да го гледам, но ще видим. Както знаете, изданието октомврийско, не съм сигурен да мога да се видя като хората, но все едно. Това е първото издание. 4 лева от лавка може да си го вземете. Принципно трябва да е взело от преди една седмица. Направени са 5000 броя и студиото казва, Artline Studios, казва, че ако продадат поне 1000 броя, ще продължат с комикса. И се надявам да продължат, сигурно са продали тия 1000 комикса. И сигурно с повече, защото аз взех последния комикс и принципно в България има малко над 1000 лавки и грубо казвам се падат по 5 лавки, по 5 комикса на лавка. В повече има 5
има две лавки, демек 10 комикса са били долу-горе в повече някъде. Така че това от мен, ако ви харесва тази рубрика, ще продължаваме с нея. Това от мен, лайквайте, subscribe-те и това от мен. Чао, чао и до нови срещи, да ви е харесало това нещо и се надявам да не убият Дедо в следващия епизод и най-вече Ейбрахам, защото според мен Ейбрахам има какво да покаже. Това от мен, чао, чао и до нови срещи.